В християнските среди много често говорим за видение. Но без правилната стратегия би било много трудно това видение да бъде постигнато. Здравейте, ние сме Армани Петя Лалиян, основатели сме на служението Bridge of Intersection и също така сме основатели на Международната академия по приложно християнство. И в партньорство с Църква Ново поколение с пастори Огняни и Ирена Серафимови искаме да ви поканим на конференция, която ще се проведе на 19 юни в София. В залата на Блага Вест стартираме в 10 часа сутринта, с гост говорител Марк Тапс. Мнозина от вас познават Марк от нашите пътувания в България или предните конференции, които организирахме с него. Той е директор на служението Harvest International Ministries в партниране с Чей Ян, но също така, той е основател на служението Transformation of the Nations. Има огромно сърце който носи сърцето на Бог Баща. Така че ние вярваме, че ще освободим в България ключове за съживление. Планирайте да бъдете с нас, защото вярваме, че също така тази конференция ще промени посоката на движение за България. На 19 юни чакаме ви, ще имаме специален обяд с пастори и с лидери а и бихме искали да се запознаем лично с всеки един от вас. Регистрацията е безплатна, но е задължителна, защото с всички тези ограничения в момента с COVID трябва да знаем каква е бройката на хората, които ще участват на конференцията. Така че не пропускайте да си регистрирате, информацията ще бъде публикувана. Очакваме ви! До 19 юни!